така, уважаеми колеги, днес ще ви запозная с геометрията на пиците. Наскоро открих една от култовите пици Никъс, известна като пица шунка бекон. Каква е нейната форма? Кръгла. Точно така, тя е с диаметър 25 см, което означава какво? Че е много голяма! Че е голяма, но вие не сте голям умни, колега. Както виждате в тази окръжно са вписани парчета шунка и бекон, които са какви? Сочни. Точно така, до тях откриваме още какво? Томати. Браво! Като прибавим към тях корен квадратен триъгъл, получаваме какво? Слюнкоотделяне! Трудно ще завършите, колега! Получаваме класическото уравнение на Никъс, което има още две неизвестни. Плът с дебелина 0,6 см. И още какво? Сирена галда. Браво, бе, колежка! А на колко парчета може да се разреже пица шунка бекон? По този въпрос науката мълчи, но аз като един голям капацитет смятам, че тя може да бъде разнесена на 2, 4, 6, 8, 10 парчета. Което означава какво? Че е много голяма! Което означава, че геометрията на пицата не е важна. Важен е вкусът. Шунка бекон от Никъс! Каквото правим, го правим добре. 6 минути.